Lekulev! Desen! Desen! Lekulev! Стой така! Ай малко назад, така и какво се с лев? Я ви фотоапарата, бе. Ма така да не преме тука отзад това. Я ви фотоапарата. Къде съм разпал? Ако трябва да я свечи отпред, че опреме това. Да се лазна на сам кулата. Ако трябва да се качи това. Бачи, виж хеми. Окей, какво път се удръскал? Удръскал се. Чакайте ги. Тая маса от къде изтече? Къде бе? Там е камик. Кой така? Дай малко назад. Чакай да покажа.